приятелчета, това, което виждате в ръката ми, са семки от лимонче. Тези досадни семки, които постоянно ги махаме. В случай аз реших да направя един експеримент. Взех тези семки и ги сложих в една сексия по този начин. След което полях с малко водичка и виждате резултата. Това са млади лимончета, които са на 3 или 4 седмици. Доколкото съм запознат, тези лимончета могат да се отглеждат в домашни условия, превръщат се в малко дръвче и понякога дори след няколко години успявате да си отгледате и лимончета в домашни условия. По този начин може да си посадите и мандаринки, портокали и така нататък, но вероятността да родят плод, разбира се, е доста малка. Е, приятели, виждате, че можете и вие да го направите това много лесно. Ако видеото ви е било полезно, ако ви е харесало, дайте едно лайкче. И се абонирайте за канала ми, където може да видите още много интересни видеа. До скоро!